Ти и аз, момент на щастие. Аз и ти на верандата стоим, външно двама, но едно по душа. Ти и аз. Течащата вода на живота усещаме тук, ти и аз. Красотата на градината и пеещите птички. Звездите ще ни наблюдават и ние ще им покажем какво е да си тънък лунен сърб. Без своя аз, ти и аз ще бъдем заедно, равнодушни към безполезни размишления. Папагалите на небесата ще дъвчат захар, докато заедно се смеем, ти и аз. И което още по-очудващо е, че докато сме тука заедно, ти и аз, сме в този момент в Ирак и Хорасан, в една форма на тази планета и в друга, в една сладостна, вечна земя.